Китайски учени са постигнали значителен пробив в ядрената енергетика, успешно презареждайки реактор на базата на торий, докато той е в експлоатация, съобщават китайските държавни медии. Експерименталният 2 мегаватов термичен реактор, пуснат в експлоатация през юни 2024 година, представлява възраждане на технология, първоначално разработена и изоставена от Съединените щати в средата на 20 век. Успехът е разкрит по време на закрито заседание на Китайската академия на науките, където ръководителите на проекта са представили резултати, демонстриращи способността на реактора да се презарежда без спиране, възможност, която липсва на конвенционалните уранови реактори. Въпреки че е малък в сравнение с 6 мегаватовия изследователски реактор на MIT, това постижение показва ускоряващите се ядрени амбиции на Китай. Страната е изпреварила Франция по производство на ядрена енергия и наскоро одобри 10 нови реактора на стойност над 27 милиарда долара. Този ториевият реактор се присъединява към други възобновени ядрени концепции, включително системи за охлаждане с разтопени соли и високотемпературни газови реактори, докато разработчиците търсят решение в миналото, за да развият бъдещето на ядрената енергия.